Здравейте! След 35 милиона бройки от 7 поколения и 45 години на производство, най-после доживяхме да видим и Golf 8. Това тук е един от първите регистрирани у нас автомобили, който ми беше предоставен за няколко дневен тест в версия 1.5 ETCI. Защо точно ETCI, ще обясня малко по-късно. Автомобилът е построен върху модернизираната платформа MQB. Платформа, която се използва и от други модели в концерна майка. Въпреки всичко, хората от Wolfsburg казаха, че няма нито един елемент, който да повтаря елемент от автомобила от 7-то поколение. При поглед отпред впечатление прави мощен, уребрен преден капак. Под него изключително тънка решетка пред радиатора с много малък отвор за въздух с новата голяма емблема на марката. Визуално тя продължава в новите IQ Light светодиодни фарове, които като опция могат да бъдат и матрични. Дневните светлини с особена форма продължават доста напред към предните калници, те изпълняват ролята и на динамични мигачи. Долната част има голям отвор за въздух с три хоризонтални ленти, най-долната от които е никелирана. Коефициентът на челно съпротивление беше свален от 0,29 на 0,275, което естествено веднага се отрази върху разхода на гориво и върху емисиите на вредни вещества. При поглед отстрани, няма как да сбъркаме този автомобил с някой друг. Познатия силует на Golf, малко по-резки черти и линии, които са типични за последните модели на марката, широка C-колонка. Джантите от 16 цола метални до 18 цола алуминиеви. Поглеждайки още по-назад, стигаме до стилен заден спойлер върху петата врата, нови IQ Light, също светодиодни стоп светлини, с динамични мигачи, както пред, така и отзад, мигачите са динамични. В средата на вратата имаме традиционната емблема, с която става отваряне на капака, но вече надписа Golf не е в ляво, а е точно по средата, позициониран. В новата броня има два никелирани елемента, в които имитират отвори за аспух, но аспусите не се виждат, те са скрити отдолу. За да видим аспуси, реално, трябва да имаме версия GTD или GTI. Golf 8, който е построен върху фирмената платформа MQB, има и нови габаритни размери. Дължина 4284 мм, широчина 1789 мм, височина 1456 мм и между оси е 2636 мм. Диаметър на завой 10,9 метра. Резервуар 50 литра. Обемът на багажника е увеличен от 380 на 450 литра, а след сгъване на облегалките на задни ред седалки може да се разчита и на обем от 1237 литра. Собствената маса е 1280 кг. Гумите в нашия случай са с размери 225 на 45 на 17. Окачването на тестовия Golf е независимо. Макферсън напред и многоточково отзад. Кормилното управление е с електромеханичен сервоусилвател, който променя своето усилие. Спирачната система е с дискови спирачки отпред и отзад. Поведението на автомобила е перфектно. Веднага искам да кажа, хора, не съм голфаджи, т.е. безразсъден фен на марката Volkswagen и на модела Golf. Но този автомобил доставя истинско удоволствие по време на шофиране в поредица от завой. Не напразно за тест избрах район на Средна гора, където има поредица от завой, където просто всеки завой го изписваш с удоволствие. Автомобила е предсказуем във всяко едно отношение. Опционалното окачване DCC позволява избор на режими на работа Eco, Comfort, Sport и Individual. Новия Golf е буквално натъпкан с електронни помощници,
някои от които са много интересни. Например, ако вземем за системата Travel Assist, тя позволява до 210 км в час следване на предварително зададена посока в дадена лента зад определен автомобил. При всички положения. Обаче водачът трябва да държи волана с двете ръце и то точно на местата, където е захвата. Ако в продължение на 15 секунди електрониката не отчете допер на ръце на водача, примерно той е хванал волана долу, започва звуков сигнал, след което следва автоматично спиране с цел избягване на происшествие. Новост е възможността при рязко излизане пред автомобила на някакво подвижно препятствие, пешеходец, велосипедист и скоростта на движението е в градски условия, волана сам да завие вляво, за да избегнете да не ударите този велосипедист или този пешеходец. А пак казвам, изключително много системи има за помощ, една от които е възможността Golf 8 да разговаря буквално с другите Golf 8-ци, които са на разстояние не повече от 800 метра. Тоест, ако пред вас има автомобил, който е набил спирачки, защото на пешеходната пътека е скочил човек или е станало нещо, подава информация на вашия Golf и вашия Golf започва да спира много по-рано, още преди да се е случила белята. Но пак казвам, това при положение, че има друг Golf 8 в района. И тъй като в момента такива са много малко, тази екстра няма как да се ползва. Стандартните екстри, като активен круз контрол, системата за поддържане на избраната лента за движение, система за отчитане на пътните знаци, система за отчитане на мъртвия ъгъл, Around View система наоколо, за да имате представа около вас какво се случва, която може да бъде и с 4 камери опционално, 360 градусов наклон. Въобще всичко това е изключително благоприятно, за да може водачът на голфа да се чувства от една страна по-спокоен, от друга страна да се избегнат пътно-транспортните происшествия. За пръв път Volkswagen монтира в Golf седалка, която е сертифицирана от AGR. Седалката за водача е с памет за двама човека, с масаж и с електронастройки. Тази вдясно за пътника до водача е с обикновени механични настройки. Комбинация от плат и велур с ясно изразени странични опори. Воланът трилъчев, дебел скосен в долната си част, мултифункционален. Всъщност познаваме го от наскоро тестване Passat. Зад него има лопатка за смяна на предавките, защото в случая разполагаме с кутията DSG. В новия Golf бройката на конвенционалните бутони е сведена до абсолютен минимум. Единственият бутон, който може да бъде натиснат под таблото, е бутона, с който се пускат и спират аварийните светлини. Всичко останало е сензорни панели. На централната конзола имам сензорен панел за избиране на режимите на движение, за климатика и за асистентите и паркинг менюто, като този автомобил може и да паркира сам, включително и напред. В лявата страна имам блок, пак сензорен, с който управлявам абсолютно всички видове светлини и отоплението на челното и на задното стъкло. Тук имаме два един след друг разположени дисплея. Мога да избирам какво да се прожектира в лявата част в оборотомера. В случая съм избрал да бъде средния разход на гориво, който е 6,7 на 100. Мога да избирам в дясната страна на таблото, където е скоростомера, какво да бъде. Може да бъде среден разход, средна скорост, температура и така нататък. И в средата имам дисплей, на който мога също да избирам какво да се изпише. Долу в ляво, вместо традиционният за марката и за въобще за повечето автомобили нивомер да показва колко е горивото, тук направо се отчита. В момента имам гориво за 510 км. От този цветен сензорен дисплей мога да управлявам почти всичко по автомобила, като в долната част има изнесени сензорни бутони. С единия бутон мога да избирам климатика, който е към мен, всъщност климатика е тризонален. Двете предни места и за извод отзад за пътуващите, които могат да решават тяхната температура. Радиото усилвам и намалям. Мога с плъзгане на двата пръста да го усилвам директно.
На продължението на централната конзола, бутона за стартиране и загасване на двигателя, паркинг бутона, малкият джойстик за смяна на предавките и джойстика, с който се управлява електронната ръчна спирачка и системата Auto Hold. От дясната страна има малък слот за поставяне на мобилен телефон. Мнозина ще кажат, да, все пак това е голф, колко място има отзад. На главата си имам над 5 пръста. Отпред до предната седалка също. Има места за поставяне на мобилни телефони, на подребен багаж. Най-идеалното, по средата има извод за климатика, от който аз избирам колко да бъде температурата отзад. Има и подгряване на двете странични седалки. Сега, по средата, също може да седне човек, и то доста висок, ще му бъде малко неудобно, защото има все пак тунел. Ако е мъж, няма проблеми. Сега е момента да разкажем мъничко за двигателя, който задвижва тестовия Golf 8 в версия First Edition. 1,5 литров, 4 цилиндров бензинов двигател с мощност 150 конски сили. Към него има стартер генератор с 48 волтова литиево-ионна акумулаторна батерия, скрита под седалката на пътника до водача. Този автомобил не може да се движи само на ток. Електромоторът, който е с мощност 12 кВт, които са някъде около 18 конски сили, служи да помогне тогава, когато имаме първоначално ускоряване, когато имаме рязко ускоряване и тогава, когато автомобилът е, така да се каже, по инерция и трябва старт-стоп системата да запали двигателя, това става наистина мълниеносно и съвсем неусетно от водача, защото максималният въртящ момент, който макар и малък, който да дава този стартер генератор, той е наричан още от 0 оборота. Скоростната кутия е 7-степенна DSG. Тестовият Golf 8 се ускорява от 0 до 100 за 8,5 секунди и достига максимална скорост 224 км в час при обявен среден разход от 4,7 на 100, измерен по европейските стандарти. В края на теста, при който изминах над 7-800 км, от които 300 км по магистрала, средният разход виждате, че е малко по-различен.